Последният ден в Мегалохори. Героите са изморени. Ник спи тук вънка на верандата. Айде, момиченцата, да ти направя едно видео тук, ако не. Какво е видео? Последният ден. Чакай да сложа малко гръм. Последният ден тук в Мегалохори. Анджелинка спинка. Сега се дръжте, че ще го гледат хората. Сега да ясна, колко да обичам. Да. Само пред камера. Не мисля, че тя е интересно това. Кое? Това е не една на китанчички. Това са рисунките на Алки. Това не е рисунка. Това не е рисунка. Това е награда. Награди. Изложи ли прави детето, не? Добре. Изложи ли прави? А тук да, ще купиш. Виж, я обърни тази да виж купиш така. Обърни. И тази съм купил край две Сърбина. Ти купиш там. Ти купиш така. Лека. Не може да четеш. Ала да видиш корабчето така. Излез там на тебе да ти излез там. Излез там на тебе да пред корабчето. Ей ти. Какво е снимчето. Направи една снимка така.